Бачите, нема гата потом. Сега морам очистити цвет. Нема гата потом. Вече не бъдам там края. Бъдам там края и перем да дойде. Нема те гата потом. Не, че не бъдам. Дай, нямайте, че ловите там. Не, че бъдам. Дай, касат с... Вече не бъдам. Чекай, чекай, не то. Не, че не бъдам. Аз съм на мене, че полиция, зато така нямам особено. Това е не проблем, нямам нищо. Дай чека, че му трябва да изпълнява. Не, не.